Йо, какво става, гайс? Ден 13 от Daily Upload-ите. Днескашното видео ще е много кратко, защото като цяло няма теми. В смисъл, имам неща, които искам да говоря, но просто не мисля, че има смисъл да ги коментирам. Това са просто видеа, които трябва да изпълня чаленджа. В смисъл, трябва да си изпълня чаленджа, 30 дни да качвам. Това е цялата идея на това нещо. Аз, както казахте, се опитвам да стана някакъв инфлуенсър или нещо подобно. Просто изпълняваме чаленджа. За днеска не съм се записал нищо за правене, защото почнах да си пиша нещата. Почнах да си пиша нещата, нали, в самия ден. Примерно сега на края на дена ще се напиша какво съм свършил през деня. Нали, не съм се написал какво искам да свърша през деня, защото де-факто нещата, които аз се записвам, са горе-долу идентични. Те са да тренирам, да ям хубаво, да обработвам, да кача видео и това е. Това е. И да чета, разбира се. Като цяло идентични работи. И затова не съм се записал нищо и просто записвам какво съм правил през деня. Правя си някаква като справка, което пише, че е много готино, ще продължа да го правя. Ще се опитам да го правя през цялата година, наистина се опитвам. Наистина мисля, че ще успея да го държа това през цялата година. Не мисля, че едно ще ми стигне, обаче имам още едно тефтерче, което съм си подготвил. И между другото, знаете ли, ето тема, за която ще говоря. Супер потресен съм от Озон. Защо? Значи, днес е 16 януари. 16 януари, братле. Аз съм им пратил на 22... Тук не искам да ви покажам документа, но... Нали? Защото да не стане някакъв фал. На 22 декември съм им пратил SSD-то ми за проверка, за рекламация съм го пратил на 22 декември, брат, това е почти един месец. Никакъв контакт. Звънял съм им над 3 пъти, мисля, че. 3 пъти съм им звънял, нищо не са ми казали. Буквално звъннах на жената, тя ми вика, ами да, може да не сме го получили, тук всъщност пише, че сме го получили на 3 януари. Маняк! Стига, бе! Това е тая рекламация, просто ми върнете парите, SSD-то не работи. В смисъл, поръчах си SSD от Озон, получих го, нали, аз си сгубих компютъра, в момента съм на нов компютър, всичко е перфектно, нали, не всичко, имам някакви неща, които не се получиха точно както искам, но де-факто голямата картина е хубава, в смисъл, добре е. И едното ми SSD просто така се появяваше и изчезваше. Като рестартирам компютъра ми, примерно, то се маха, въобще го няма SSD-то. И съм такъв лад, що става така. И отидох в един приятел да проверим как, нали, се случват нещата. Братле, той има някаква машинка там, където проверява дали въобще SSD-то може да бъде зачетено от компютъра. И тогава въобще не излезе. В смисъл, не излезе въобще SSD-то и той каза, трябва да го пуснем за рекламация, никакъв шанс. И аз викам, ме хубаво, пускаме го за рекламация и това се случва 20 декември, това се случва миналия месец, на 20 декември. И аз си казвам, окей, пускам го. На 22 декември отивам в еконта, пускам го, давам, нали, къде трябва да отиде, всичко си правя както трябва. Звъням на маняците, нали, имаше празници, разбира се, нали, Коледа, Нова година, окей, няма проблем. Ама очаквах вече, примерно, на 7 януари да е при мен. Защото то не е трудно да виж, че не работи, защото ние с моят приятел го направих това за 2 минути и половина. Отидохме, пратих го на 22 декември го пращам и не получавам никакъв отзвук до 5 януари. Мисля, че тогава им звънах отново. Имам на телефона, ама наистина не ми се проверява за. Мисля, че да кажем на 5 януари, че съм им звънал. Звъням на 5 януари и питам, здравейте, тук на 22 януари съм пратил, на 22 декември съм пратил едно SSD за рекламация, ще може ли да получа някаква информация, какво се случва с него. И те ми казват, ами да, всъщност, вие сте го пратили на 22 декември, но той е дошло при нас на 28 декември поради празниците. Аз казвам, да, окей, няма проблем. Всичко е точно. Горе-долу, кога мога да го очаквам, нали, да получа някакъв отзвук, в смисъл, защото те я знам. И тя ми казва, ами, не знаем, по принцип рекламацията отнема до 30 дни. Кое отнема 30 дни, маняк? Това не е да го направиш на ново, аз искам просто да ми дадеш нова част или да ми дадеш парите, не е толкова трудно. Още нямам никакъв отзвук, в момента е 16 януари, както казах, нищо не са ми казали. И аз съм с едно SSD в момента, в смисъл с две, нали? Но и това ми беше третото, където си съхранирах едни данни.
Мале, какво казах току-що? Съхранявах. Тук се съхранявах едни данни на това SSD и то просто изчезна, което нали малко тъпо, но не бяха някакви такива важни работи. Бяха неща, които имах като идеи за някога си. И бах си простотията акче. Както и да е. Просто исках да се оплача от това. И така, да, лека историка. Примерно, не знам, мога да разказвам такива неща. Ма не, може да разказвам такива неща, които да споделям просто. И така, гайз, да знам, това е с историята от Озон, не знам какво да направя, не знам какво се случи. И така, see you next time, guys! Ако ви е харесал видеото, абонирайте се там, знаете, просто ти даже няма да ги кажа, така че, love you all! Като спреш да го търсиш, то ще те намери, брат. Пълен съм с пауърпак, как е мицелия. Укса се намира някъде в тази мизерия. Няма да повярвам, докато не го намеря.